не снимам. Аз се не снимам, така че моето. Така. Аз се не познай към кой снима. Към абориген. Норис, Identity Games. Добре, Identity Games сега ще провериме. Identity Games. Да бърчиш му взема, ай! Селе, откъде ще има това лъжа? Чакай бе да му намеря Escape Room the Айде, здраво, Game.com. на следващото. Дай ми кръстолет, Значи, Асян ще харесва Асенчо. Не, Асенчо харесва сега. Ма сега не трябва да спра да говоря, че Асен няма да иска да го работи моята част. Асене! Крак, един, ако София... Ти ще ми кажеш някакви работи в училище. Да. Асен после вече ма набери. После кой ще яде бой? Лъчко или краси? Асене, ти тя крака са по... Асене, то това почва да са бели. Ти са белиш. Виж и тук бе, педерас капам. Аз не знам бе, дръндел така. Лакни бе, педерас. Аре си махаме, че ще се набият. Няма, ама. То това е, Асен ми дава пак щипената стойка. То Сенчо е бой. Асене, що да си купиш един истинска стойка за твой телефон? Един истинска стойка. Виж колко? Просто трябва много да забавя, просто трябва да купя капчица. Да, то... Няма просто много стойка. Тази стойка е върху войниче. Да, и зачи. И на крак си има крака автоматик. А здесь би се от тему за 2 лева, От тему. А ти колко неща вика, че си поръча? А това вика, че си поръча електрическа четка от тему, па не иска да си поръча такова от тему. Това е електрическа четка, брат. Кой го вика това? Нищо не съм викал, че си поръчал от тему, то си въобразява. Ама аз го снимам на клип. Асене, ще обработиш ли клипа? Сиди горили да чества. Асене. А после ще го обработиш, ако ти го пратя. Ама не бе, защото аз трябва да ти пратя 3. То с Кевин ще шупиме твото. Това от коя година е? Стартирайте приложението, майка. Друж. Ало, дай си ви това. Ама не, аз искам някъде да го подпора да мога да снимам. Асене. Асене, после да помни, че телефона ми е тук. Ще ми то си, бе. Дай да го открим. Сега, съм правили клип. Чакай да така. Ало. Асанчо! Асанчо! Само го сипваш това върху главата. Намери нашото. О! Какво нашето? Нашата подводница намери. Тук бе. Бях си от втора, какво това нещо? Това е много малко снимам. Благодаря. Мама ти да. Никой не може да поведи фантом. Не, пръгна ми по кото! Дай бе, наркоман, върди си мицаки. Наркоман с наркомана. Сега на клип ще ги щупа. А сега не чупа ги, виж. А сега кажи ми колко мога ги протегля преди да ги скърши. Не дей само да си посмял. Чакай, че какво ще ми да правиш? Да заобикаляш лъчко. Се питат да стресне обаче. Ти си много умен. Я, давай, куче. Пусти музиката, пусти музиката. Не мога да откриеш. Бай, този чип си само много скъп вече, брат. Аз, 6 лева ти е. Това преди за 4 големи, мега пак. Ето и това е мега пак. Ама 6 лева. Преди беше, че много ефтин. 3 лева беше мега пак отдавна, обаче много отдавна. Малко ти беше около 2,50. Знаеш като да тръгваме? Да тръгваме, това вече в какво се прави. Това се... 25, аз мисля. Това трябва да спра това да записва. Ама... моя бара. Айде поне да ги доведеме. Не, това да го спра. А след че вземете си за последно такива бисквитки. От някакво ги да размъквам. Яла, трябва да се вземе. Не, благодаря. Аре бе. Асанчо. Мумията, брат. Асанчо, да. Асанчо беше каза, това Марти му го подарил. Кой Марти? Абе, ходите на синкото. Да, Не, бе. брат, Марти ми го подарява. Нали трябва да го изхвърля и ти си казва, аз ще го оправя.
Чакай сега. Асене, чакай. Ма сега, къде ти имаш толкова? Това бе. Малко долу, старото отдолу, нали? Да, у нас старото другото, малкото. Да, малкото. Малката част Асене! отдолу. Това ще зарги ли? Само го отключи. Не бе, искам да Я пиша. го върни само да си изгася мобилните Искам да данни. пиша на сянка. Не бе, да загася хотспота бе, пак. Трябва ми интернет. Ще имаш интернет, само да си загася шибания хотспот бе, пак. Няма. Хотспот означава споделяне. Не бе, аз ще го изключа. Ама вземете си такива скрипти да последвате, защото няма блогери пък. Ето, Асене, виж че хотспот е изключен. Добре. Искам само да звъня на Асенка да питам. Добре вече. И дали ще звъня на синко. Де ми е таблета, верно? иначе? Сенчо, яла. Яла си вземете по една скрипти, защото това не чуете тама. Не бе, верно, де ми е таблета? Иначе таблета не съм аз, често. Не бе, Асене, за таблета не съм. Асене, виж какъв модерен телефон. Преди малко беше едната част бяло, другото черно. Ами и тук, бяло, горе черно. Много хубаво. Не бе, верно, казвате. Къде? Аз къде знам къде е таблета? Аз просто погледам. Не бе, аз съм тук през цялото време. Нали вече се опита да стресне, то веднага си дойде, то не е обикалял. Това аз обиколих. Как си, аз си. Асене, чупита, искаш ли малко на синко, толкова си по-добре? Да бе. Ние сега тук след малко тръгваме от Светия Атанас. Тук си играят нашите дечица. Асене, Ало, Задара. Тук са гоним от некотори ми скриват таблета, с което снимам. ей, аз това го имам на клип, това ще е първия пранк. Абе, как си? О, да. Сенчо, питам с някакъв. Окей. Ето красиче, тук трябва да ги оправя тия. Абе, баща. Да. Аз ще звъниш на Венко да го питаш дали ще идва. Да, бе, пиши. Да, ама да, не на беседката, да Васил Левски ще играем карти. Модерен, Андрей Така четвърка. Така ще викни и Надя. Окей. Чао. Асене. Асене, на беседката. Залагай, дръндел! Ма, да вземеш да легнеш, ще се тук, после не мога да стане. Има лесно, ако Асен колко излеви. Пау! Давай. Не ти бе, Красимире. Ама няма внимавай, че изнемеш и тя само ви каза, че го хвърлям. Мисля, да ще надолу по А тук е? държичка, по колички. Чай да видим, с кой си е писал се? Да видим, има ли гаджета? Оху, Асен тук има три момичета. Къде го видиш? Не тук е, да видиш. Няма да видиш. А ще ма гониш при малко. Я по месечас не си пиша, бля. Я пиша по Viber и по Discord. Да си му каза. Влезни в Дискорд. Вайбър! Извинете ме за момент. Краси идва от другата страна! Краси! Краси, лепелек. Сега видила съсите. Това е луд, бро. Къде е моя дръндел, Асен? Асене! Идва. Не! Ще ги пресрещне! Чакай! Няма го тук. Ей му го там телефон. О, Асенчо! О, Дрънделиньо! Баксона, тук! Добре, Асене, ако бешеш няма да ни гониш, ще ти дадем телефона. Иди не, чао!